Здравейте, искам да ви покажа една макаричка FL Method Feeder, размер 6000. За мен тя е много добра и бюджетна. Това е макарата. Има стоп лагер. Аванса не е бърз. Чува се доста добре. Също така има двоен клипс. Ето го единия, ето го и другия, което помага много добре за избор на място, на което искаме да ловим. Даже може и да са две петна, но аз предпочитам да си направя едно. Към макарата има и резервна шпула. Тя е пластмасова и е по-дълбока. Тя събира 0,34-230 метра, 0,37-200 метра, 0,40 170 метра. Предавателното число на тази макара е 4,7 към 1, което я прави според мен перфектна за риболов на фидер за начинаещи риболовци, които първо се учат. Нали, като за 55 лева според мен е един добър избор за начало. Не, че не може и професионален риболовец да лови с нея, но неговите изисквания със сигурност ще са по-големи. Затова този бюджетен избор е за по-начинаещи, смисъл хора, които те първо навлизат в риболова, или хора, които не им се дават много пари за по-хубава макара. Макарата върти мазно като цяло, в смисъл не е някаква шумна или нещо такова, доста добре върти. На пипане ръкохватката е доста така приятна. Какво друго за макарата да ви кажа? Като цяло размера, както казах, 6000, драга е 15 кг, което също не е малко. 6 плюс 1 лагера пише, че е. Така че, ако някой иска да си вземе бюджетна макара, според мен това е един идеален избор. Това е един от бестселърите ни в магазина. Продава се много. Затова го препоръчвам. Наскоро даже подарих един такъв и на моя племенник, за да се учи на риболова на фидер. Той е на 8 години. Справя се добре. В смисъл, макаричката се върши работата перфектно. Сега няма никакви оплаквания. И така, ако някой реши, може да се обади по телефона, да пише налично, както реши. Но според мен това е добър бюджетен избор за макара за метод фидер. Благодаря ви. Ако се натъкна на някаква добра оферта, отново ще се свържа с вас.